Хубавата Елена, между нашите и вашите. Така заглавихме този разговор с една от най-емоционалните актриси, български актриси. Тя се завръща в български сериал след 5 годишна пауза горе-долу. Гостува ни Гозда в комбина, Елена Петрова. Здравей! Здравей, Лора! Много ми е приятно да си тук. Една от темите в този сериал всъщност е този нов сериал, в който ти започваш да участваш с главна роля, е общуването с децата. И понеже преди малко разказвахме за Георги от Борисовата градина, за неговата приятелка и неговите приятели, и около нас непрекъснато се случват неща, които буквално могат да те щупят. Много лоши неща на деца. Според теб къде е проблема? Къде е проблема и как продължаваш напред след такова нещо, след това щупване? Ами, не знам, не продължаваш, спираш. Всичко ти спира. Сърцето, мозъка, душата. И трябва да намериш сили с приятели, с хора, да си изградиш наново. Като човек, като лично, за да продължиш напред. Ще си позволя да кажа нещо, което преди време ми каза Иван Иванов, който много обичам. И ги поздравявам от ефира с Петя Силянова. Каза, че... Големият български актьор Иван Иванов. Да, Иван Иванов. Прегръщам те, не знам къде да кажа, на коя камера. Каза следното. Животът не може да се замени с нищо друго. Защото другото не съществува. И всеки трябва да намери сили. На всеки му се е случвало да се щупи като човек и да се опита отново да се изгради. Аз казвам същото за любовта. Тя не може да се замени с нищо друго, защото другото не съществува. Проблема в общуването ли е? Защото покрай този конкретен случай и много други, които наблюдаваме, виждаме някакво бездушие, което цари наоколо. В сериала също говори, в смисъл има една линия, която е ти си майка в този сериал, общуваш много открито с децата си, включително за втория шанс в живота, за всичко. И затова те питам, дали проблема е в общуването? Да, мисля, че това е основният проблем и на цялото общество, в целия свят, в 21 век. Това ще бъде век на самотата, на хората, които не умеят да общуват, които общуват през социалната мрежа, които не се виждат един друг. Това са един свят от самотници. И именно това изгражда и провокирани инстинкти, които водят до това самоунищожаване и унищожаване на други човешки същества. Общуването вътре в семейството, откритото общуване, обръщането на вниманието на децата. Аз смятам, че 15 минути на ден разговор с децата може да донесе толкова огромни ползи. Толкова малко изисква. Повечето родители нямат време. Ежедневието е много динамично. Трябва да се работи. Трябва след това да се прибрат вкъщи, да правят вечеря и всъщност да намерят време и за себе си. Но по някой път заобикалят и забравят за децата, че те също имат нужда да споделят всичко, което им се случва. Така че от къщи, от дома, от центъра. Центъра е там, дома. Оттам започват огромните проблеми. И това, че забравяме, аз не твърдя за себе си, но предполагам, че когато се случват такива тъжни и страшни неща, е, че забравяме да наблюдаваме децата си, какво се случва с тях. По някой път наблюдението също говори много, много повече. Твоите деца колко големи станаха? 11 години. Тази година ще направя 12. Ти... Открита ли си напълно с тях? Общуваш ли с тях, така както да кажем, твоята героина в този сериал? Да. Казвам ти го абсолютно открито и пред теб общувам. Не се притеснявам да говоря за всичко с тях. Разбира се, не по начина, че да бъда приятелка. Не мисля, че това е най-правилният подход, защото винаги трябва да има един респект и уважение към родителите. И аз мисля, че съм го постигнала като майка, въпреки че се обожаваме и се гушкаме и прегръщаме непрекъснато. Както и с баща им, разбира се, имат същата връзка, но трябва да има респект и уважение. Това трудно ли е да си толкова открит с детето си? Защото това означава да минеш през всичко, което се случва и с тебе и да го поднесеш по един начин, по който да не
нанесе вреди, може би. Защото нещата, които се случват, не са само хубави. Това има да, на мен ми се случва лесно. Нямам проблем с това. На всякакви теми. Житейски, сексуални, интелектуални, училищни. Кой е въпросът, който те е застрелвал? Готварски. Имала ли си такъв? Да, те сега навлизат в една възраст, която това е тема, която ги интересува, особено за сексуалността. Дори ще си позволя да кажа, че има деца от техния клас, които казват, че много лесно могат да си говорят с мен. Защото аз събирам доста деца вкъщи. И от техния клас, и други приятелски семейства. И много обичам къщата да ми е пълна с деца. Така че превъплощението в ролята на Лили не ми е толкова трудно. Даже много, много лесно ми се отдава. И цялата тази шумотевица. Аз разговарям като с големи хора. И това, което най-вече мисля, че ги спечелва, е това, че им се доверявам. Аз им се доверявам, че те са на моето ниво, че можем да общуваме, че могат да направят същите неща, които правя и аз, че те не са толкова трудни, че аз мога да направя същите неща, които правят те, да се катеря по дървета, да карам ховърборди, да карам ролери, да опитвам и да скачам, да подскачам всичко, каквото е необходимо. За теб имало ли е такъв човек в живота ти, с който да говориш по този начин, толкова открито? Не, аз съм от друго поколение. Тогава не говорихме за тези неща по този начин с родителите си. Ние сме дни улични деца, които израснаха с ключовете на врата. Когато ги забравяхме, аз живеех на първи етаж, се катерих през прозореца, както всичките ми съученици, влизахме вкъщи, пускахме си музика. Но въобще нямаше никакъв контрол, нямаше време за такива разговори, родителите ни работиха. Същото и положението сега, но времето е много по-сложно. Много повече информация има. Децата ни растат много по-бързо. Вече не става въпрос за първите 7, а за първите 3. Да. Така вярваш ли във втория шанс, в този ред на мисли ти, като жена, която в този сериал е майка, която има 2 пораснали деца, там се присъединяват някакви други деца, които са от другата страна? Да, присъединяват се. Едни стари, едни нови деца. Да, има една врателешка от Вечолига. И това е вярвам голямата тема шанс. Е за втория шанс в живота, нали? За това, че можеш да почнеш от начало. Да, можеш. Тук началото е по-различно, защото е с цялата натрупана информация, мъдрост, проблеми, разочарования, болки, радости, всичко, което си преживял през последните 20 години, когато си бил в друга връзка, както и героя на Кирил Ефремов, така и моята героиня. И всъщност, давайки си този втори шанс, това, което може да се случи или да някой да те прегърне и ти да се почувстваш сигурен, че това е твой човек, или да те унищожи напълно. И едно време, като гледах тази къща пълна с деца, седейки на маса за хранене сутрин или вечер, зависимо с сцените, и гледам всички тия деца. Гледам и Вили Георгиева, която играе тъщата. И гледам и Кирил Ефрем, си казвам, това ще е една огромна катастрофа. Но просто всички са толкова усмихнати. Толкова са щастливи. Децата ни са прекрасни. Аз защо катастрофа? Съм наградена с тези деца. Сложно да се овладее ли? Да, сложно е, защото някой трябва да отговаря за цялото това нещо. Да носи отговорността за всичко, което се случва. И просто ги оглеждах всичките и после казах, катастрофа, ама тя ще е толкова красива тая катастрофа. Комедийна катастрофа. Комедийна катастрофа. Всички много, много добре взаимодействам. Аз наистина съм наградена с избора на всички деца, които има в играла ли си друг път с деца? Да, в един филм Пътуване към Йерусалим на Иван Ничев. Също и малко в Хайка за вълци преди много години по БНТ. Но предполагам, че сега е различно. Много различно, защото аз сега съм майка. Тогава все още нямах свои деца. И до някаква степен прилагам и подхода, както аз се държа с моите деца и мисля, че това е нещо, което ги спечелва. Ние толкова много си вярваме и се обичаме и си казваме, а буквално снимаме от един месец. Значи, ако почна да ти викат, мамо, трябва да бягаш, да знаеш. Ами, те ми правят, пускат ми съобщения, говорим си, аз непрекъсто се грижа за тях, както и за моите деца. Надявам се да не ме ревнуват много. Водах ги на пицария. Те ревнуват? С Кирил ги заведохме на пицария. Беше много приятно, много шумно. Да, тимбилдинг. Тимбилдинг, да, опознавателен.
Твоите деца наистина ревнуват ли? Или не? Ами да, да. Особено дъщеря ми. Така ли? И затова сега ще правя общо събиране на всички деца. Ще има много. 5 плюс моите 2, 7. Има едно много смешно намигване, волно или неволно във филма, и то е свързано с... има едно плъзване покрай твоята лична история по някакъв начин. Твоята героиня е имала предишен брак с грък. Точно. Има 2 деца. Да. Нали, тя е... започва на ново живота си. Реално от намигването е с твоя личен живот. Ти също си имала международен брак. Международен, да. С грък. От Европейския съюз. Да. Това наистина го научих много по-късно. Да. И това е по Библия. Аха. Но е някакво невероятно съвпадение. Кой го е писал това? Има най-телефонен номер. Предполагам испанците, които, откъдето тръгва първоначалния формат. Е. Да, да, при всичките формати е така. Сега не съм ги проследила, може някъде да се направи някаква разлика, но има мъж, който е грък, и в случая аз наистина като го разбрах, беше много смешно. Дори веднага предложи, когато се ядосвам на Кирил Ефремов, на неговия герой, да му говоря на гръцки. Не, че говоря много добре, но знам малко. И му казах, но че когато си ядосаш, започвам да говоря на гръцки. И той нищо не разбира и още повече се ядосва. И така. Не знам, просто наистина е странно съвпадение. За тази комедия обаче прозират много големи теми. Между тях е и тази да живееш извън страната си. Ти имала ли си, т.е. да си част от живота ти, да избереш дали да си там или да си тук? Ти имала ли си такъв момент в твоя живот? Не, не. Прекарвала съм време в чужбина, в Америка преди доста години. След това покрай съпруга ми също сме пътували много. В Гърция сме прекарвали време, но никога това не е стояло като вариант. Аз искам да бъда тук и само тук, не мога на друго място. Тук се чувстваш пълноценна? Да, тук се чувствам всичко. Тук ми е всичко. Как си го обясняваш това? Защото за много голяма част от българите ние обичаме да се оплакваме по някакъв начин, но и много неща се случват, които да ни карат да... Освен това, всяко българско семейство почти е разделено, близки са в чужбина. Да, това е много, много тежко. Ти как си обясняваш, че се чувстваш добре тук? Корените. С възможността, която имам да работя, да си създам семейство. Децата ми са тук. Мислила съм си, че те един ден сигурно ще искат да заминат за чужбина, да учат. Нека да го направят, ако желая да се върнат. Но пак казвам, поколенията са различни. Тези деца са деца на света. И всички нови поколения, които ще идват, ще бъдат така. За тях света може да е в двете им ръце. Особено с технологиите. За нас не е така. И просто този фундамент, който е в нас, от малки, който е създаден, не мога да го пренебрегна, не мога да го прескоча, не мога да го изкореня. Няма как да стане. Особено когато пътуваш много. Ето сега наскоро се завърнахме с едно представление Явро, Флора и Мина от Лондон. С което заминаваш сега за Щатите. Да, прекрасно представление се получи в Лондон. Ти си Лора. Аз съм Лора Каравелова. Благодаря на всички българи за сълзите, за усмивките, за аплодисментите. И просто си даваш сметка, че ти отиваш там, обаче толкова е хубаво, когато се прибираш тук. Това ти е дома, това ти е сърцето, това си е твоето място, това си е твоя аватар. Няма друго. Не значи, че не трябва да имаш криле, не го казвам за първи път, може да се повтарям. Не значи, че не трябва да летиш, да си имаш крилете, да си мечтаеш, да откриваш нови пространства, нови места, нови хора, но тук сме цялостно. Скоро някой се пошегува, че ако продължава така с това да не се прави всичко възможно, българите да раждат деца, ние станем като индианците и след 100 години някой ще ни показва, че е имало едни християни, които са населявали едни земи. В резерват. Да. За съжаление, това е възможен вариант. Предлагам ти да прекъснем за реклами и продължаваме след това. Вие гледате Комбина, ние гледаме Елена Петрова. А вие гледайте, ние нашите и вашите. Всъщност ти избираш един път, който е
винаги съм се чудила. Актьорите изживяват крайни емоции на сцената и по някакъв начин живота на много по-забързани обороти. И след това слизаш от сцената, прибираш се вкъщи и водиш друг живот, което е много шизофренично. Това е, мисля, трудно ми се струва. Много откачено е. Ти как намираш вътрешния баланс? Като едно съхранение на банки с емоции. Да. Цялата ни всъщност е изградена от едни такива бутони и банки, които ги натискаме в определени моменти. Сега трябва да се разсмея. Бутон. Бутон смях. Сега трябва да съм тъжна. Бутон. И всъщност това е психомоторихата, която ни работи. И включващия банки, те започват да работят. И когато реално в живота се наложи да ги използваш, може да се окаже, че бутона е заял. Да, ние ги събираме от живота и ги съхраняваме. И те се използват само на сцената, на снимачната площадка. Но в живота не работи, защото хората срещу теб, човека срещу теб, децата ти не са си научили репликите. Не знаят точно какво да ти подадат. И точно в това е очарованието на целия живот. Тази изненада и любопитство. Аз много казвам, че ако си загубя любопитството от живота и към живота, към работата, към всичко, което се случва, значи, че след 15 секунди ще умра. И е точно така. Ти съвсем млада започваш да се занимаваш с актьорската игра. И това е една голяма турбуленция през годините, за да се съхраниш, предполагам. Какво се научи да браниш с годините? Сърчицето ми. Научи ли се? Да, защото ако много хора знаят, че то е чупливо, ще искат да го счупят. Научих се, да. Единственото, което не се научих, е да си контролирам емоциите. Ти сега го виждаш, разбира се, да, зрителите не. Да, учите ти се на сълзиха. Но да, това е борба голяма. Не мога да кажа, че някога ще я постигна. Съжалявам това за е това нещо. Време. Да, хубаво е, но не бива да е толкова силно емоционално. Опитвам се наистина. Много работя върху това нещо. Коя емоция сега изтеглихме? Кой бутон натиснахме? Там всичко се случва и то е най-важно. Инстинкта за можене, за обичане, за живеене, което всъщност е едно и също. Кой те пази? Кой ти помага? На първо място, даже не знам дали има места, дали има класация, единственият човек, който може да ми помогне, съм си аз. Първо, определяйки какъв е проблема, от какво имам нужда, какво искам да дам, на кого и как, тогава вече мога да позволя отсреща на някой да го случи. Също се отнася и с децата, разбира се, но там инстинктът е толкова силен, че ти действаш като или като защитна реакция, или като огромна вълна, която заливаш и децата и всичко. Тоест, там инстинктът за любов, той е винаги. А те наследили ли са от тебе тая емоционалност толкова силна? Сина ми, да. И мисля, че ще има големи проблеми. Да, той е свръхемоционален. Дъщеря ми също, но тя умее да го прикрива за сега. За което много и се възхищавам и смятам, че е по-добра от мен във всяко едно отношение. Сега, за да работя върху сърцето ти още, да натискам този бутон още. Ако си затвориш очите, надявам се, че това ще е хубава емоция. И трябва да се върнеш във времето някъде, където виждаш децата си така, както сигурно ще ги помниш за цял живот. Кой е този момент? Първия, който... Сега нещото, което ме изваждаше от всякакви стресови ситуации, което със сигурност ми дава тласък да ставам и да продължавам напред. Това е един образ. Децата ми, когато се родиха, и двамата бяха в кувьози. И дъщеря ми беше ето толкова. И беше с една шапчица, голичка в кувьоза, сина ми също. И всъщност това е нещото, което когато ми излезе като спомен, ставам и тръгвам. И ще направя всичко, което трябва. Ще преобърна целия свят. Иначе, за мен няма по-хубава гледка, когато вляза в стаите им, в двете стаи, на всеки по-отделно и ги видя как спът. Кротки? То не е до кротко са спокойни. Това е като
някакво опиянение. Даже по някой път съм седяла и съм ги гледала и си казвам, боже, как искам да вляза в сънищата им в момента и да видя какво се случва там. И като малки, дори и сега. И много странно, че те спят по един и същи начин. И като малки, и сега. Как така по един ами, и в почти едни и същи пози, с дигнати ръчички. Много, много особено. Предполагам, че това ще се промени. Доколкото знам от книгите, а вече и от собствен опит, когато са си дигнали ръцете, да, значи да. Е страшен, как да кажа, релакс. Релакс, да, просто значи съм нирвана. Пълна нирвана. Ами така, много пъти ги виждам така да спят, което значи, че до някаква степен добре съм се справила. Те идват ли да те гледат? Да. В твои представления? О, да. Последния път в началото на февруари имах премиера в театър Българска армия. Една страхотна пиеса Жан и Беатрис. С Иван Радоев играем там. Режисьора Бойко Илиев дойдоха на предпремиерата и те ми бяха най-важната публика, която исках да ме оцени. Когато се прибрахме вкъщи, казаха, мамо, страхотна си, анализ на пиесата, какво са усетили, какво са разбрали, дъщеря ми как, къде се е смяла, какво ни им е достигнало до мозъците и какво точно не са успяли да разберат, както и с сериала. Единствените хора, на които, тъй като аз бях на представление, аз все още не съм гледала първа серия, но исках да чуя тяхното мнение. И бях на представление на 8 март във Варна с едно представление, което ти си гледала, когато котката я няма. И първо ще говорим за това, защото ти си, оказва се, не просто драматична актриса, ти си много смешен човек. Да, смешен човек съм. И децата ми така казват, мама, ти си много смешна. И първите хора, всъщност единствените, които исках да чуя веднага, след като изтече серията, по нова телевизия, това бяха децата и те ми дадаха такова успокоение, такова чувство на удовлетворение, че сме на правия път. Разбира се, ще работим още много, но те казаха, мамо, страхотно, страхотно сте се справили, толкова ни харесва. Днес отново ми казаха, че децата в училище вече цитират реплики, изречения, имат си любимци. Казали за мен, че съм страхотна. Ще покана всичките вкъщи. Ще си просто направя пица. И това според мен е най-важният критерий. Това ми беше нещо, което най-много исках да чуя. За да знам, че наистина тичаме в правилната пътека. Елена, много ти благодаря. Успех на сериала. Благодаря, имаме нужда. Благодарим за подкрепата на всички зрители след излъчването на първия епизод. Благодарим за високи резултат и за доверието, което са ни гласували. Надявам се от тук нататък да ни подкрепят, защото имаме нужда от това. Благодаря ви. Това мога да кажа и да кажа, че Лора е страхотна. Добре. А ви останете с новините. Това е финала на Комбина. До следващата седмица. Довиждане.